Господин Василев, независим народен представител в 49-я парламент на Република България. Добър вечер, добре дошли, господин Василев. Невероятно емоционален ден днес в българския парламент. Вашият кратък анализ. Здравейте, благодаря за поканата. Емоционален, наистина, след пленарното заседание, което протече в рамките на един час след декларацията на генерал Атанасов, в която той се помоли най-учтиво на Борисов да излъчат с втория мандат на ПП-ДБ премиер от ГЕРБ. След свръх реакционното изказване на Кирил Петков, което за съжаление не мога да ви предам, защото не го разбрах. То трябва да се види. То трябва да се анализира лингвистично, защото е трудно да бъде... Не само. И психолингвистично. И след това комисия имахме за нотариуса в 2 часа и там емоции. Отиваме на избори. И в последния момент изведнъж Костадин Костадинов от Възраждане написа, че е готов за властта и ще преговаря с всички без ДПС. Тоест той ще преговаря с ГЕРБ. Има нужда от твърда ръка, категорични решения. Станахме свидетели. Да не го чета, защото вие сте го чели. Костадинов иска да управлява с ГЕРБ, с Продължаване промяната и БСП. И си има такъв народ. Което за ГЕРБ не съм изненадан, но от тези, които 9 месеца обижда за доносническа България и за предатели посолството и посолствата, той ги слага в числото на негови потенциални партньори. Той казва, готови сме да получим 3-я мандат. Изумително, не знам кой го съветва Костадинов, но това е много притеснително. Това означава, че и Възраждане нямат идеология. Те се опаковат с партии, с които имат абсолютна несъвместимост. Обаче беше възмутен от ПП-ДБ, защото са искали до последния момент да узурпират цялата власт, според него. Аз слушах изказването на Борисов сутринта. Вижте, това, което ги събра, това ги раздели. Едните имаха огромни апетити за властови позиции, другите искаха да се спасят от наказателно преследване и да продължи владението над службите. Ето, служби, както казва Борисов, нема, съдебна реформа нема, нали, той така се изразява, и шарлатаните отиват на избори, където ще имат 20 депутати. Това е логичният край на предателството, продължава промяната Демократична България. Днеска ги попитах дали са очаквали нещо друго. 10 месеца след записите, изпълниха голяма част от написаното на записите и неизпълненото от тази част ги раздели, ги разглоби, така да се каже. Имам един въпрос. Защо някои от медиите не изпълняват вашите решения? Вие решихте това заседание да не се излъчва по БНТ и БНР. Така? Но то си вървеше. Така ли? Да. Не знаех. Може би си е вървяло по БНТ 2 или 3. Не, БНТ 1. Защо? Защото Кошлуков има оперативна самостоятелност да преценява какво прави. Най-вероятно. И не го интересува решение на Народно събрание. Пък и какъв орган е спрямо Кошлуков в Народното събрание? Това в рамките на шегата, естествено. Те се опитаха да скрият това заседание и май го скриха. По-страшното е, че някъде, където върви на живо предаването и когато аз съм излязъл да се изказвам, е спряло предаването. Вие наблюдавате? Не беше така. Аз ви видяхте. Беше на един прозорец, както ние му казваме. Така? Да, и те си говореха в студиото и вие говорехте. Добре, значи все пак имал някакъв прозорец. Да, виждахте се. Добре. Да. Добре. Емоционалният ден допреди малко приключи с комисията за така нареченото влияние в съдебната система на този нотариуса, който го убиха. Много ми е интересно какво стана там. Дойде Иляна Кирилова и каза, че няма никакви такива групи за влияние в съдебната система. Каза, че тя познава Пепи Еврото, покрай от 1997 година са били близки. Ходила е в джуджетата по личен въпрос, много деликатен, личен въпрос и че няма никакво участие в никакви неща. И каза, че всичко е наред, което е много успокояващо. Тоест, ние трябва да повярваме, че в прокуратурата всичко е абсолютно перфектно. Така е, но сега се подготвят изборите. Ще се подготвят, защото утре в 15 часа президента ще връчи папката с мандата. Има вече даже и така закачки с интернет пространството, дали Кирил Петков няма да отиде с Бойко Борисов да го предложи за министър-председател. Това не е за смях толкова. Това е нещо много тъжно. Последната седмица цялото общество живее в един сериал Сапунен, в който
Едни хора първо закъсняват за президента, за връчване, закъсняват за среща с институцията президент на републиката. Второ, отиват в състав, който е извън конституционната рамка. Трето, срокове си поставят. То не бяха 12 часа, 2 часа, 24 часа. И всички чакаме. Какво чакаме? Чакахме всъщност те да се разглобят и Борисов да изпълни това, което всички очакваха. Че той използва тези невежи, тези, как да ги нарека, политически, не знам и аз точното определение, не са лаици, но със сигурност са хора, които навредиха на България изключително много и сега ги унищожи. Да, но вашият запис, който вие разпространихте, се оказа доста актуален. Ако човек, така, аз съм си го извадил и го прочете по-подробно, ще разбере, че нещата вървят по сценария, но до днес. Да, за съжаление, преди 10 месеца този запис, освен малка така, буря в чаша вода, не предизвика тези нормални и очаквани във всяка демократична държава последици. Първо, в него много грозно разбиране за начина на правене на политика на тези хора от промяната. Второ, намесата на външни фактори. Днес Борисов се оплака, че са му звъняли чужди министри. Да го натискат, да сменя министъра ни на вътрешните работи. Ще ви цитирам точно думите му. Той съобщи, че е получавал телефонни обаждания от министри на чужди държави относно оглавяването на вътрешното ведомство. Това абсолютно е на ръба на закона, според мен. Тук пеналистите трябва да се произнасят, но ето отново записа. Да. Някакви посолства, някакви външни министри, други звънят. Отделно Иван Костов звънял на Борисов да го моли за Тагарев. Кой е Иван Костов, че ще звъни на Борисов? Каква е тая връзка между човек, който 20 години го няма в политиката и един корупционен лидер? Аз не знам, но България не е в състояние, в което в момента да продължи просто нормално функциониране на Народното събрание. Фарс и мъка нарече всичко това Делян Пеевски. Да, пълен фарс. С тази конституционна реформа сега аз не виждам днес как продължава този парламент да работи още 3 месеца. Виждам и в комисията на днеска, която се състоя, той има крайна непоносимост вече между политическите партии. Те не могат да се вземат никакви решения. Не могат да минат никакви законопроекти. В целият този хаос имаме и хаос, който е в изпълнителната власт. Кой ще е министър-председател? Как ще се реализира новата процедура? Да, има един друг момент. Вие все пак сте юрист. Какво ще стане, ако президента не одобри състава на министрите? Не, там е предвидено, да. Имаме реална опасност да сме в конституционна дупка. Да. И всичко той ще избере министър-председател, но министрите той трябва да ги одобри. И всичко това го създадоха ПП, ДБ и ГЕРБ. И накрая, пак казвам, Костадинов излиза, Възраждане и казва: готов съм с 3-я мандат да управлявам заедно с ГЕРБ. Продължаваме промяната Демократична България, ИТН и БСП. Ще водя разговори с тях, без ДПС, защото те там са някакви си. Мислите ли, че президента ще връчи 3-я мандат на Възраждане? Нямам представа, но самия факт, че се заявяваш при положение, че и ДПС, и Корнелия Нинова, и Има такъв народ, не знам кой друг, казаха, че биха го върнали, тъй като е изчерпана работата на тази ситуацията е такава, че е изчерпана работа на този парламент, но той ще продължи до следващия парламент и изведнъж Костадинов с тези, които мачка ежедневно, ще ходи на разговори, ако му дадат мандат. Аз не знам. Това е някаква шизофрения. Добре, как върви обаче подготовката за участието на МЕЧ в европейските и парламентарни избори? Много активно. Бяхме в Благоевград и Сандански. Благодаря ви, че ме питате винаги за МЕЧ. Бяхме в Югозападна България. Аз мисля, че има надежда в нови политически структури. Абсолютно, и силно се надявам всички действия през тези 10 месеца и преди това, които направих, да са спечелили така доверие в хората, за да може да наистина да продължим да правим това, което правих аз като единствен народен представител, вече от името на парламентарна група, за да можем да легитимираме гласа на народа. Защото това, което виждаме в момента, не е желанието на народа, това не е разбирането на народа за политиките, които ги вълнуват, но ние това си оговорим всеки път. Аз мисля, че ние ще сме изправени пред много тежки избори 2 в 1. Надявам се да са 2 в 1, защото ако не са 2 в 1, става много сложно за организация.
Вие днес бяхте така доста ироничен към Кирил Петков. Даже му препоръчахте да си говори по домофона, мисля, с Соня Колтоклиева и казахте, че кариерата му политическата е свършила. Какво ще прави този човек? Ами аз му го казах преди той да направи своето изказване и като го чух след мен той какви неща наговори, всъщност наистина му остава да си говори по домофона с госпожа Колтоклиева и това ще е най-така сериозният събеседник, с който той ще може от тук нататък да поддържа комуникация. Той се самоуби, самоунищожи се последователно заради много натрупани грешки, заради огромния му дефицит и заради предателският му генезис, който накрая изплува. А той е клиентелистки, иска да си във властта на всяка цена. Искаш първо с ГЕРБ си се прегърнал, сега ги наричаш. Прескочи ги днес. Обиди Има такъв народ и Възраждане, но прескочи ГЕРБ с надеждата тежката корупция на правителството на Денков, защото там има много тежки корупционни ями, да не излиза сега в тези месеци, в които те ще са в кампания. Нещо друго, господин Колев. Аз очаквам след изборите ГЕРБ и ДПС традиционно, не очаквам някаква намеса на МВР сериозна по опазване на вота, т.е. очаквам класическия ГЕРБ и ДПС. Купен вод, контролиран вод. Записа наша МВР. Не можа да стане тяхно. Опитали се, виждате ли? Да. Искаме електронно управление да махнете, за да подкрепим, искаме и вътрешните. Но този след човек още ли ходи с охрана? Не знам. След изборите очаквам ГЕРБ и ДПС като големите партньори и Продължава промяната Демократична България, ако са заедно и ако са в парламента, да бъдат придатъка на една евроатлантическа коалиция. Това очаквам. За съжаление ни очакват средносрочно години на борба с модела на Борисов и Пеевски и най-важното в момента е меч да бъде част от Народното събрание. С нас тези хора не могат да се разберат. Обаче, докато ние си говорим по тези въпроси, ще има ли, няма ли да има избори, как ще бъдат, Министерството на финансите, сега научавам, публикува за обществено обсъждане проекто закон за въвеждане на еврото в България. Това от кога? Преди малко. Крайният срок за получаване на становища е 24 април. Провокация, според мен, отново на Асен Василев. Да. Провокация, това е провокация към ГЕРБ, преди всичко. Защото в този парламент, в тази политическа обстановка, ти да предлагаш този въпрос от значение за България, спорен въпрос, при който няма политически и национален консенсус. Как ще реагира Костадинов обаче на това? Той днеска в пост си е написал, че иска референдум да се провежда за еврото и напускане на НАТО. Господин Колев, без значение как ще реагира Костадинов, той не е фактор и в следващ парламент няма да бъде вече значителен фактор, според мен, но... Някой му трежат второ место. Кой? Неговата социология. Той щеше да е първа политическа сила от 3 години. Няма лошо, аз нямам нищо. Мисля, че днес и социолози, не мога да цитирам имената, като гледах така по медиите, сутрешните блокове и те казаха, че той ще има солидна позиция. Аз искам да отправя една препоръка последна към социолозите. По-бързо да предвидят над 4% за меч, за да не се излагат после, когато излезнат резултатите от изборите. Пожелавам успех на Костадинов. В никакъв случай не му желая неуспех, но това от днес е изненадващо. Всички без ДПС на масата за преговори с третия мандат на Възраждане ми се струва провокация също. Или грешка, или политическо лицемерие, или пиар. Не мога да си го обясня. Отрицателен пиар. Така е, но вие се подготвяйте, срещайте се с хора. Какво говорят хората из страната? Как приемат всичко това, което се случва? Аз не съм спирал да се срещам с хора. Защото ние нямаме някаква особена представа какво става. Всъщност този балон, в който живеят народните представители, министрите, а и дори хората в столицата, е много различен. Той няма нищо общо с действителността в България. Действителността е, че модела на Борисов и Пеевски е възстановен. Корпоративно-клептократичният модел на влияние в общините, контролирания вод е в силата си, но цялата енергия на отвращение, на разочарование, протестна енергия, тя намира своя израз и в един момент ще се излее отново. Просто в България не се намери през последните години истински проект, който да не бъде купен, да не бъде по някакъв начин асоцииран, синергия да има с ГЕРБ и ДПС. И е време тези двама човека, Пеевски и Борисов, поетапно да бъдат отстранявани. Да, това ще е средносрочна
Политика не може да стане от днес за утре и трябва да се направи от хора, които имат и морал, и достоинството, и честта, и смелостта да го направят. Кирил Петков и Слави Трифонов не са едни от тях. Очаквате ли сериозни скандали след днешния ден в Продължаваме промяната? Очаквам драматично, истерично редене на листи, проблеми при коалиционното им споразум. В смисъл, те са ППДБ, са коалиция, двете формации. Генерал Атанасов отделно, зелените от своя страна отделно. Невероятно сложно редене на лакомниците за постове и за власт ще има на листите. Там ще паднат първите глави, скандали и недоволства. Да. Страха в очите на депутатите им днес да не са народни представители. Те няма да бъдат. 40 човека няма да ги има от тези, които виждате в парламента. Този страх издава това, че тези хора са там само заради това да са народни представители. Унизително е да си на всяка цена народен представител, министър. Това е политиката това е, така да го наричам, синдрома на Асен Василев. Аз така го наричам. Какви са вашите надежди за представянето на меч? Първа основна цел е влизане в парламента. Оттам нататък абсолютно друго лице. Тези народни представители, които са аз и колегите, ще подредим в листи, те трябва да покажат абсолютно различно поведение, експертиза, знания, борба, всичко това, което аз сам съм показвал на трибуна и изобщо и в комисии, защото по този начин при следващи избори ще имаме много по-силен резултат. Да, и не обещавайте много. Аз обещавам само едно. И то е най-важното. Това, което казвам преди изборите и това, което твърдя във вашето студио, ще се случва и след това. Златни пръсти, исторически компромиси, сглобки с меч не може да има. Отварях вратите към всички останали. Защото вие сте прав. Политиката най-важното е да си спазваш обещанията и думата. Днеска Кирил Петков го каза, че трябва да си спазвам обещанията и думата. Откъде намира сили да ги говори тия неща? Това не е лицемер. Той за мен е лъжец. Във вашия запис бяха говорили за някакви острови. Че ще бягат на островите. Ами, ако в момента се провалят, което е очаквано на следващи избори и не трябват на ГЕРБ и ДПС, наистина трябва да сменят. И пластични операции трябва да си правят. Много тежка ситуация. Тежка е, да. Тежка е и... Вие ли, Станислав Балабанов, въведе нова дума? Харакиро. Ами вижте, те са силни в шегите. Цял живот с това се занимава. Винаги съм ги признавал и са ми допадали като шегобийци. Той е един основен шегобиец. Господин Балабанов и много добър имитатор на Слави Трифонов, на поведение, на говор, което му отива страшно много, но не и в Народното събрание. Добре, всички тези хора, за които вие говорите, са се събрали за да получат някаква власт или да се спасят от нещо. Сега какво се оказва? Това, за което се събраха, ги раздели. Да. Същите мотиви. Когато мотива е грозен, когато мотива е нелегитимен, това. Иначе политиката, господин Колев, е борба за власт. Скоро не съм чувал Христо Иванов и Ивайло Мирчев да се изказват. По-добре да не ги чуваме никога повече. Политиката е борба за власт. Няма какво да се лъжим. Въпросът е за какво използваш властта, а ние видяхме те как използват властта. Ние знаем Борисов как използва властта 15 години, но не подозирахме как може Продължаваме промяната да използват властта. Ми използват я по същия начин като него. Много е странно всичко, което гледахме напоследък. Такова единодушие, единомислие по време на гласуванията и за Конституцията, за промените. И сега изведнъж се оказа, че балонът е спукан. 10 месеца имаше страхотна синергия. Да. Разбирателство. В кафенето на Народно събрание имаше поздрави. Нещо, което мен ме караше да мисля, че тези хора се харесват много един друг и биха работили дълго време заедно. Да. И изведнъж, като с отрязано, когато нотариуса комисията се формира, стратегическа грешка политическа на ППДБ, така комисия мога аз да предизвикам, защото искам да се разчепка до дъно. А те предизвикаха да притискат Борисов да се съгласи той на управление. Нищо не постигнаха с тази комисия. Те самите не можаха. Разкрихме частично ние останалите зависимостите в съдебната система, но го ядосаха, защото Борисов без главен прокурор, без редица други зависимости в прокуратурата е. Като казахте главен прокурор, и Гешев прави движение. Да. Мисля, че Справедлива България се казваше, ако не греша, да.
Не знам как се казва, той няма нищо да направи с това движение, защото е пряк участник във всичко лошо и позорно в прокуратурата. Виждате ли формации тук, които няма да могат да влязат в следващия парламент? Да, виждам, има такъв народ, няма да могат да влезнат в следващия парламент. Деструктивна, без никаква реална политическа тежест структура, загубила тотално доверието на хората, влиза единствено и само заради любовта на хората към Слави, която според мен, виждайки какво правят вътре, с шегите и с техните начини на поведение, те не постигат нищо. Те не са в състояние да направят политически продукт. Според вас трудно ли ще стане смесването на двата избора, защото започнаха да се появяват публикации в последните часове, че това не трябва да се допуска, и то от Андрей Новаков, от хора, които ни представят в Европарламент? Аз мятам, че трябва да са двата избора в едно. Първо, защото е много скъпо на държавата да провежда в две или отделно избори. И второ, защото не е толкова сложно, когато е една единствена листата за евроизборите в цяла България, всъщност ти имаш много малко усложнение на процеса. Добре, защо се получава така, господин Василев, че обещания и накрая предават хората, които са им гласували доверие, а който те предаде веднъж, той ще предава цял живот? Тази дума предателство, господин Колев, живях с нея много тежки първи няколко месеца, след като разкрих записите, защото предателите на българския народ ме наричаха предател. Аз всъщност съм се клел да казвам истината. И това е истината. Аз не мога да бъда с някой, който е решил да излъже, да измами хората, да продаде. Защото те говорят да продадем това, да продадем онова. Така правят политиците, защото народа го е позволявал дълго време. И защото всички искат власт. Всички искат власт на всяка цена, в своя полза, а не в полза на обществото. И е много трудно да се намерят хората, които да кажат: стига, баста. Добре, ама това, за да стане, трябва да минем през избори. Или през революция. Това е малко по-сложно в днешно време. Да, по-сложно е. Много избори трябва да минем. Трябва да продължаваме редица от избори, докато Картаген от Банкя не падне. Преди много време Ренета Инжова го беше казала на един митинг. Така? Избори, докато накрая вече Картаген от Банкя не падне. До тогава. Избори, докато Картаген от Банкя или другия Картаген. Делян Добрев беше много щастлив. Даже не искам да го коментирам. Защото, знаете, добре, няма да го коментираме, но още няколко думи за меч. Къде имате структури вече? Във всички областни градове и в огромна част от българските общини. Много трудоемка работа, свързана с обиколки, с много ограничен бюджет, с липса на подкрепа, почти от никъде нямаме. Но това не ни отказва и всъщност един път да успеем да се преборим, това ще улесни много работата ни. С ограничено медийно време, с тотална незаинтересованост от страна на големите медии, но в крайна сметка ще се превърне в незаобиколим фактор много скоро, защото истината си проправя път. Може да е бавно, трудно и мъчително, но ще е по истинския начин. Мислите ли, че на служебния кабинет, който трябва да бъде избран, ще има някакви капани пред себе си? Мисля, че капана е начина, по който дали ще бъде избран служебния кабинет, и мисля, че промяната са в капана, който им постави ГЕРБ и го е щракнал да бъдат в абсолютна невъзможност в момента за някакъв контрол над изборния процес, което не е толкова лошо. По-страшното е, че контрол над изборния процес е в ГЕРБ. До кога така? Докато Картаген от Банкя не падне. Никаква съдебна реформа, никаква промяна в службите не може да стане, докато на политическата сцена са Борисов и Пеевски. Дано да се запази поне достоинството на голяма част от хората, които са в парламента, за да отидем спокойно на избори. Днеска само Костадинов ме притесни с това свое изказване, че е готов да поема трети мандат. То явно е било подготвено отдавна. Не изглежда като нещо случайно. Така е. Защото
странно, меко Но казано. сега има и други така опасности. Служебното правителство, вие сте по-навътре в нещата, евентуално ще забави влизането в Шенген, въпроса с еврозоната и така нататък. Това, което днеска прочитате от Асен Василев, за мен е истерия и провокация. С провеждането на избори ние няма да бъдем в еврозоната през 25-та година, това е сигурно. Освен това, ние не отговаряме и с инфлацията, и сега ще видим истинския всъщност дефицит колко е, защото, както и Борисов казва, еквилибристиките на Василев трябва да си в Министерството на Те финансите. вече не обясняват и какво ще става в тази новина. Вие сте запознат, само това искам да кажа, че от датата на въвеждането на новата валута всички сметки, разплащателни, депозитни, спестовни и други ще бъдат еднократно, автоматично и безплатно превалутирани по официалния валутен курс. Още утре очаквам реакция срещу това нещо в Народното събрание. В тази ситуация това не е приемливо. Аз мога да ви го дам, ви дам тази новина и само да ви кажа откъде е, от Българското национално радио. Добре, тя утре ще бъде. Аз се запозная официално с нея. Благодаря. Това е. Очакваме да ни гостувате следващата седмица отново, да продължим този разговор, защото времето ни вече изтече. Благодаря ви. И аз ви благодаря за гостуването.